Здравейте хора, днес много сме и днес ще играем на Bloxfruit трети епизод и днес не съм сам. Днес съм с мой приятел, представи се. Здравейте, хора! Да, днес ще играем заедно. И не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. А сега да продължаваме с клипа. Както виждате, има магма. Тази магма я спинах извън кадър, когато играх. И да, даде ми магма и само съм отключил втория скил. И той е много тъп. Нека да видим дали мога да спинна. Магма и Eruption, нали? Не, магма флор. И ни даде смоук фрут. Смоук. Аз го нямам, тъй ще го сторна. Отивам за спинна за кокали. Ти кой левел си? 43. Да, той започна от нов акаунт. Ако не знаете какво стана в последния епизод, ми станахме левел 100, 100 левел. Взехме си хаки и взехме повече джумпове. Какво? Даде ми 20 минути XP. Откъде? За 50 кокала? Да. Аз съм... Не, за 100. Какво? Ти си пинал 2 пъти. Аз съм Да. тук, ти къде си? Аз съм джунглата, отивам в джунглата. Хора, днес имаш на Добия сток дох фрут. Да. Щях да влизна от на един приятел акаунта му да фармя, защото е наказан, ама не стана. Наказан. Той ще знае как ми гледа видеото, кой ще е. И таман ми свърши 2 XP-то и рол на XP. Сериозно? Are you serious? Да, така. Горила, тук ли си? Дано да е тук. Да, тук е. Добре, аз тук ще го скипна докато стигна до айленда. Хора, стигнах на айленда. И почвам да минавам тъпите квестове. Знаеш, след Frozen Island Marineford ли? Ле. Skypiea ли? Мисля, че беше... Прайзън, да не е Прайзъна. Не бе, то... Кай пиеле. Или ама как да е? Абе ще разбера след малко, като стигна нужния левел. Но хора, ако не знаете, с тази атака просто заставам по тях и им бия демидж. Но не знам защо боса тръгна да ме атакува. Защото е досаден бос. Оп, убити. Обича да таргетва хора. Тъп бос, махай се. Ако исках да се бия с тебе, щях да взема кое е за тебе. Ма даже не мога, тъй че. О, ще взема 300 000 XP. 100,000. Да, защото квеста ми дава. Аз не мога да се 150 лева000. на 25 пъти поле. Аре, боса се разкарал тук. Чума дразни вече. Аре да стана вече. Кой е левел? 50? Да, още 4 левела трябва да изградя малко пирати. Пожелавам ти късмет за първи фрут. Представяш ли си лайт? Аз ще репортна, ако ти даде лайт. Или айс. На мен много хубаво, че ми даде магма обаче. Да. Той е много хубав фрут за първите левели. За примерно като мен, аз съм 107 левел.
Taking down the Swedes. О, боса ме е следял. Дано да те уби. Аз тук ти пожелавам късмет да ти даде хубав фрут, той дано да те уби. Дано ти даде рокет фрут. Ако ми пука, пак ще се радвам. Умрях. Голям си бот, заради тебе умрях. Не, бот. Ти си по-голям бот, тъйч. Ще победя на 1-1. Оп, оп. Аз имам хаки. Да яд. Ти нямаш, защото си много Аз беден. мога да си купя. Колко пари имаш? 40 000 почти. Не Да. мога. Можеш, бай. Нищо не си купиш. Yes! Оп, правя комбота. Комбо-ломбо. Оп. Бомба. Хора, утре пускам стрим, така че по-добре го гледайте. Колко часа? Или 6 или 7. В вечерта, не сутринта. Само да кажа. А и той ще бъде на OP акаунта ми. Може да играем заедно. И някакви други игри да играем. Щях да го пускам и днеска стрим, ама... Пише ми, че трябва да чакам 24 часа. Което е скам, 100%. Хората е бос направо. Не, боса ме уби за трети път вече. Почвам да се изнервям. И глична! Даже не ме спаунва. Не! Ма изкара. И мен ме изкара. Абе, бах ти скамерската игра, бе! Хора, играта скамва. Хора, репортлети играта. Да. Не Толкова блок, време се мъчех да набия половината демидж на боса и накрая ме изкара. Аз то... Оу! Сега ако ме пуснеш в същия сървър, ще съм толкова радостен. Иска... О! Какво? Пише ми нещо. Бах. Абе, то май не може да се джойни в играта директно. Джойнах. Добре. Не знам. Някакъв пише wow, you have fruit sound, I'm on jungle. Някакъв има sound fruit? Не, сега трябва наново да си фармя да фармя боса. Ако зареди все пак. Ще е доста хубаво. Але мене ми занедало. Тарело и също. Добре, хора, най-накрая зареди. Първо трябва да убием NPC-тата за кокали. И след това отиваме към боса. Разбира се, че са спална 3 NPC-та. Аз ги убих. Защото съм много силен. Добре, има бос поне. Няма. Пак ще се мъча да го убивам. И отивам да си купя фрут. Да ти даде дано Да. рокет фрут. Далеч обаче. Фалкон фрут още по-зле. Да не биеш никакъв димич. Трябва да убия боса за 4 минути. Плиз. Сега ми се пада. Който Сега ми се пада нещо. Оху, рокет фрут на земята. Да го хвърля. Умрях! Флейм фрут! Вързя. На мене първия ми фрут беше... И рокет фрута го сторвал. Не знам кой ми беше първия фрут. Айде, бот, лягай да спиш. Ако не искам да спя, ако не ми се спи пък... Няма да спиш. Сега отивам да спидла рандъм сърпрайз. Той аз мога, май.
Да, и аз Дали? мога после, защото ти да. На мен само XP до сега ми са паш, лише друго. Аз още не мога да повярвам, че ми даде Феникс. То може ти да даде Лепард и Драган. Не бе. На мен ми е давал портал и Буда от... Какво? Аз телепорт. На един от класа Да, ми му беше дал, мисля, че Blizzard и Control, а на приятеля му беше дал Драган. Ха. Може Лепард да ти даде. Добре, пачки ми даде, yes. 6000. TikTok ли гледаш, бе? Да. Ще ми копирайт над видеото. Спри го. Спря ли запис? Не. О, ще умрях. Така, хора! Знаете ли какво се случи в момента? Какво? Без да отида в Pirate нещо си там. Pirate Отидох. Village? Не. Къде отиде? Стига, кой ти? Къде отиде, бе? Не, ти Вади не... виж ме екрана. Вади виж ме. Вади. Не мога. Чакай. Хора, някакъв ръбър фрут по средата на лищото има тука. Ама, като го взе, изписали ти нещо горе. Или не, това не е ръбър фрут. Хора, какво е той? Намерих нещо. Чакай. Червено по средата на Ябълка! Ма Да, не, бе, да, ябълка. ябълката е в търци. Лека да е. О! Убих боса на нък. Чакай, какво си намерил? Къде? Помислих, че е ръбър фрут. Ти се ба с камера. Ти си най-големия с камера, който съм виждал. Йопи, вече имаме йети глава. Юпи, намерих често. Йопи, никой не те е питал. Юпи, мълчи бе. Охо, всички NPC-тата са събрали на едно място. Ще ги убия. Юпи. Веднага отключих Бърлинг Блъст и за летелето. Браво. Айде. О, летелето е Трябва Бърлинг. ми 8 мастери за следващата атака. Я да видим фрут, дали някой се е спалнал. Ти фрут лотифайр ли имаш? Не. Ма знам къде на Frozen Island да се спалнам във фрут. Да, по дърветата къде другаде. Не, аз знам точно под кое дърво, защото съм намирал. Той е на рандом. Не е вярно. Няма как да се спални. Примерно на това, на последния айленд, най-отгоре. Примерно, не може. Може. Не може. Може, аз съм намирал. Горе, изписа ли ти, че може да се деспални? Не ти вярвам. Не ми вярва, като щеш ми вярва аз. Имам чувството, че той е мръднато, ама не съм много сигурен. Какво? Лиш. Говориш си сам, явно. Да, ти си гледа работата. Ти кой левел си? 52. В какво ми става в този видео? Толкова време снимам си 15 минути вече. И за 15 минути съм дигнал 10 левела. Защото са много съм мотках с купуването на форт. Кот са пала смок. Някой може да му стане лошо от това, което правя в момента.
Боса се спауна. Значи време да го убия. Слагаме на това. Време е втори рунд. Аз срещу боса. Дано да не умра този път. Пак. Не бе. Тъй ще му правя комбота. Оп. Добре, комбо, ламбо. Оп, стрелвам го нагоре. Удрям го. Тръгвам. Доджвам му атаката. Мале, какви комбота му правя. Той е направо дори Дари Пиндра дори ще няма, може и ще го убия с тия комбота. Аз мислех, че при Рипиндра се е станало ете на рандъм. Да. Аре бе, тъп бос, ти ли бе? Не, ще умра. Майко, много съм силен. Видяхте ли как го доджинах? Имам скилове. За разлика от някои, с които говоря в момента. На 100 кръв съм. Говориш на другите, че нямат. Брато, ти дори не можеш да удариш боса, тейч. Че бе. Ти мълчи, бот. Бънинг бас. Супер малко. Аре бе, няма да отида на друг айленд. То са айленд. Воу. О, не, на 300 някой си левел. Трябва да отида на Магма Вилидж. Най-трудният айленд в Words. Далай следа. Чак сега ли разбираш? Аз си мислех, че... Как се казваше, бе? Прайзон, Скайпия. Скайпи е лесно там. Да, там е лесно. Аре бе, колко левела трябва да дигна, за да стана? Хора, тук... Добре, убих боса или си взех квест? Хора ще скипна, докато не стана следващия левел. Докато не стигна до следващия айленд. Опа. Хора, към следващия айленд. И той е Марин Фортрес, който е на... Оле, да. 800. Ползвах XP, дабл XP, мързима просто. Но хора, съжалявам. Но първо е време да спина. И ми дава... 12 000 пари. Черен чест. Трябва да ри джела. Що? Заради бос? Оп. Как ги фарим? Взехме ново ability. Yes. На магмата. Чакайте да спина. И Double XP. Траш. Много траш. Много траш. Ето го айленда. Хора, най-накрая стигнахме. Ние от ето там тръгнахме и стигнахме до тук. Мале, кога не съм идвал от тук до тук 10 000 години. Също трябва в армия тук 10 години. Тъй първо глеждам за фрут. Глеждам за честове. Тук горе има един чест. Трябва да го взема. Ето.
Не мога да се кача на тъпото. То. Почваме да минаваме квестовете. Мале, това ще дигна само 5 левела, како си мина квеста. Тя вземат ли ми? Те не ми вземат демидж. Това да си го етимат. Аз ще си ги бия. И бия. И бия. И бия. Време е да използваме новата атака. Първата атака. Оп. Магма флор. И бия. И дигнахме левел даже. Не мога да повярвам. О, тук има някакъв човек. Който не мога... Не, ще му убие. Не, няма. Добре. Или ще ме убие. Да, той е с Буда. И ми оставим писитата на едно кръв. Добре. Много чудесно за мен. Ето ги. Оп. Чакай. Да ги убия с магмата. Поне за нея. Колко пачки имаш? 85 000. Сега като си мина квест ще имам над 90 000 пачки. Оп, оп, оп. Така. Мале, този епизод дигнах много малко левели. Лиш. Аз дигнах тук 64 левела. Да, но ти фарам. Ама по-дошли да лоу експи. Емире. Да. Не. Къде станах 50 там 40 левел. И с Dark Chest. 126 левел. Вие сте трима. Това. Боса, не, тук това май го уби. Тям да видя дълът, няма нищо. И сега трябва да направя това, което искам. Качва. Малко паркулец. Оп. Утра паркур. Много добри умения имам. Оп, оп, оп. Хора, знам, много съм добър в паркура. Да, много съм добър. Нямам енерджи. Оп, оп. И хора, това ще бъде от днешния клип. Надявам се да ви е харесал и не забравяйте да се абонирате и да спраскате лайк бутона и чао Да го от мен. спукате! Да го спукате, както той казва. И чао.